ще вземеш и да става. Колко е списъка? 53 на 3230. А, да, на толкова се родила. Не, тя 3400 се е родила, но пише, че на 3230 е списъка. Да, така, дай сега и секретаря пеленка. Колко си? Сега тя чистичка. Равничко, равнич, ейниш. Така, 220 без 100, 124, 120. Браво, 55. Чай, пишем ли шестица? Да. Айде да пишем шестица. Супер. Айде сега, да е примерен глава и гърди. Глава 38, на гърди 36. 890 грама за един месец. Супер! Шестица и на ден! Не ми се отразило, но дали сте много хубаво. Ей сега стави да разгледаме. Това капката за рахита, дето трябва да почнете от един навършен месец. Една капка сутрин свалко. Направо можеш и в устата да му я тапиш, ако искаш. Обръщаш флакончето и то си капе точно една капка. 365 капки за 365 дена. Сутрин на гладно, преди първото хранене в устата му една капка за профилактика на рахита. 12. За следваща консултация на 26 в 12 часа. На 26. Погледни се, каква си тинейджерка. Не си бъдакне, когато ви дадете с това картонч. Него съм ви написала мерки, тигрилки, когато дойдете и в колко ще се. Ой, бе! Значи в 12 часа. Виж как хубаво е надал. Браво! Той миналия път видяхме, че хубаво е надал. Той сега така, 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 така. Стави сега, това не е хотел. Така, сега си дигнеш главата. Почваш да слагаш е така, по корем на твърдо и натискаш леко дълбето. Дай малко, Ани. Да си, да си дига главата. Добре. Айде, дигни си главата. Ето, виждаш ли? Да. Два пъти на ден да е така. Добре. Този месец само това. Колко? Браво, два пъти на ден. Ми секунда, докато си дигни главата. И два пъти на ден изправена на твърдо. На твърдо, на твоето легло не е твърдо, нека се на маса. Хопа! 38 номер обувка. Да си стъпи. Ние така държаме. Много хубаво. Да си стъпи на краката. Да. Тя си стои направо. Виж, да. Онази бабащата воде. Онази бабащата воде. Така, ето, така. Тя се отласква и много хубаво си държи краката. Да. Ама много хубаво. Браво! Два пъти на ден. Чак другия месец, когато отпадне този повишен мускулен тонус, който виждаш, че детето иска за сламка да се хване и още страхливо. Леда ти Цветкова ще ти покаже целият комплекс масаж и гимнастика, който е от два навършени месеца. До тогава само опора на краката и сложена по корем да се учи. Два пъти на ден, като я видиш, така че си е дигнала главичката като пате, достатъчно е. И няма да я мъчиш повече. И си се съдрала, и трябва да ти изпилат ногтите, и да ти сложат ръкавици, и да ти мажат лицето с лайка, защото си си направила, ама точно акне, ама точно цицетата добре, всичко. Вини като не държи, ще пиеш. Дай сега да ви дадам лигавиците, защото трябва да ви направим хепатитната ваксина. Къде си, мърди? Ой, ти гъба! Добре. Устата са добре, лигавицата са добре. Я да видим тук сега. Хопа! Да, точно, това не беше заявено. Айде, обличай, нямате никакъв проблем. Ваксината се прави днеска. Други път почваме другите. Ония, ония. Кое да лепиме? Я да гледаме, дали ще го лепиме. Има ли нещо? Сега не. Чисти го, защото тук се събират. Добре. Да, няма нужда. Събират се клетки. Чисти го. Дай да те го изчистя. Сега ще знам, че ви е страх. Няма нужда за сега. Леко кожа няма, събират се разни улющени клетки. По-добре го чисти. Нека диша. Другия път ще видим. Ако трябва да се лепи, ще се залепи. Не, не трябва. За сега не трябва. Чакай. Ето така. Не, добре. Това ще бъде. Добре. Сега е
направила втора хепатитна ваксина. Първата е направена в родилния. Един месец след първата и се прави втората. Пет месеца след втората се прави трета. На кръчета се прави, няма да я къпиш тая вече. Само тая вече. Ще направиш едно компресче с риваноли вода. Смесваш по равни части риваноли вода. Памучи или марличка напоени с този разтвор. Изцедена марличката или памука на местото, където е ободена. Отгоре едно найлонче с един кубов бин. По-широчек дъж, завиваш няколко куче да се получи едно компресче. Така сега, като се отидеш, го направи до вечер, до към 10 часа. Вечерта там към 10, като е приготвил часа, можеш да го смениш, да спи с друг компрес. Каже какво, кой е номер серията на 012AD. Да. Чакай, още не смета на боли, пусна да плачеш. Тя постоянно си плаче. Връщането ни се отразява, всички деца връщат, нямат добър рефлекс да се затвори. Говорихме за горния отвор на хранопровода, зее на децата, но ако беше повръщане, което е нещо патологично, тя нямаше да нададе. Разбираш ли? Да, а видя, че детето нададе прекрасно. Да, да, постоянно се адаптира някой, защото аз се нахраня с карма и тя го повърне веднага, просто така, веднага. Бавничко ще е правило. Бавничко ще е правило. Сега, ай, Дани, искам да ме държиш така, когато бавничко ще е правило. Да. Бавничко ще отмине с връщането. Този месец, други месец ще спре да връща. И сега, понеже сте надали много хубаво, можеш да махнеш едното хранене. И да яде по-бавно във времето. И с по-голям интервал. И като яде по-бавно, ще караш да яде по-бавно, ще я дърпаш да яде по-бавно. С по-голям интервал, тя ще яде сега 6 пъти по 110 мл. На един месец е 6 пъти по 110. Като стане на 2 е 6 пъти по 120. Формулата е такава. Месеците плюс 100. На 3 е 130. На 4 е 140. Значи, едното време на седмото отпада. Няма да яде непрекъснато. Ще яде 6 по 110. Идеално е надал. Ето више, 890 грами. По-хубаво това не може. Яде сега 6 пъти по 110 мл. Карма плюс добавка, или само карма, или когато се наложи добавка, претенции няма. Подпиши се тук да отчетем ваксината. Аз нямам забележки към Елиза, а и ти не трябва да имаш, защото акнето е нормално, всичко е наред, абсолютно чисто дишане, всичко нормално до сега, гъбички нямате, това нещо си е нормално и другия месец, живот и здраве, като наведете пак така, къде е какво нещо, да ги си? Да, вода, вземаме си. Почва две ваксини, тогава са наистина по две ваксини. Имаш ли книжката дневника на мама? Е, тази книжка до нас сяха ти. Да. Добре. Другия път ще ти покажем масажите и гимнастиките. Добре.